Добро утро, това е Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия у нас, Code Health. Благодаря, че и днес сте в моята компания. COVID-19 и очите, как изглежда вирусът през нашите очи? Това е темата в днешното предаване. Имам удоволствието мои гости да бъдат професор доктор Ива Петкова, председател на Българското дружество по офталмология, дългогодишен ръководител на катедра по офталмология към Медицинския университет София, носител на приза Лекарите, на които вярваме, и лекаря на 2020 година, доцент доктор Александър Оскар, който е секретар на Българското дружество по офталмология, ръководител на катедрата по офталмология към Медицинския университет в София и началник на клиниката по очни болести към Александровска болница София. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Още много неща мога да кажа за вас. Професионалните ви биографии са много богати и за мен е удоволствие, че в следващите минути ще имаме достатъчно време да поговорим за очните болести и за това те как са свързани с така актуалната коронавирусна пандемия. И нека да започнем директно с това. Кои са симптомите, които могат да сигнализират, и вече сигурно е, че има и такива симптоми, за проблем с COVID-19, за това, че сме заразени, ако има някакъв проблем с очите? Професор Петков. По-скоро засягането на очите се явява в по-късните стадии, включително и в ранния пост-ковиден период, тъй като най-честите засягания на очите са свързани, тежките засягания имам предвид, са свързани с тромбоемболични смущения в ретината, свързани с тромбози в ретината или пък някои възпалителни явления, които са на базата на някакви дремещи инфекции и се активизират от ковидното заболяване. Има обаче и някои ранни симптоми, за които доцент Оскар ще каже, които могат още в началото да ни насочат, че заболяването няма да мине толкова леко, колкото си представяхме като един грип, който всяка година минава. Ние говорим за това още от самото начало на пандемията, нали, доцент Оскар, че може коронавирусът да влезе и през очите ни. Да, може да бъде входна врата. Разбира се, дихателните пътища са най-честата входна врата за развитие на коронавирусната инфекция, но очната повърхност също може да бъде входна врата за развитие на болестта. Също така, възпалението на очните повърхности може да бъде проява на една започваща COVID-инфекция, тъй като очите, лигавиците на очите, на носа, на устата са свързани, когато имаме възпаление на горните дихателни пътища също страдат и очите, така че така наречения конюнктивит, един конюнктивит може да бъде също и проява на една започваща COVID инфекция. Но това не е толкова страшно, колкото това, което професор Петкова сподели за осложненията, с които ежедневно се сблъскваме на пациенти, които са прекарали COVID. Непосредствено след прекарването или няколко седмици, дори месеци след прекарване на COVID-инфекцията. Този така наречен пост-COVID синдром може да се характеризира и с проблеми с очите. Какви са най-честите? Те са свързани обикновено с съдовете. Например, тромбоза на венозните съдове на ретината. Например, това, което видяхме може би преди 10 дни, пациент, включително пациент-колега, който е преболедувал от COVID, след което се развива некроза на ретината, с отлепване на ретината в така пост-ковидния период в рамките на 2 месеца. Едно младо момиче, което развива ретиноваскулит, което означава запушване на малките съдове на ретината с доста така изразено намаление на зрението на особено на едното око, по-малко в другото око. Това са едни изключително тежки осложнения. Херпесни заболявания, които се активизират, доста неприятни неща, увеити, заболявания на зрителния нерв, възпаление на зрителния нерв, които също могат да дадат последици, които са невъзвратими за зрението и изискват доста сериозно лечение. Възможно ли е преди коронавирусната инфекция човек да не е имал никакви проблеми с очите или минимални, а след това те не само да се усложнят, а да се стигне и до толкова тежки, каквито вие казвате сега? Разбира се, че е възможно. Казвам ви, това беше едно младо момиче, което е на 20 и няколко години и няколко месеца след раждането. Мъжът и преболедува от COVID. Тя няма клинична симптоматика и в последствие, когато се развиват вече тези засягания на очите, се оказва, че тя има антитела, т.е. тя е прекарала тази инфекция без да разбере и е изработила антитела.
и в последствие това се оказва нейното засягане, което е много тежко. А след това при такива тежки симптоми, възможно ли е пълно излекуване? Ами при най-тежките случаи, в повечето случаи не, но все пак зависи точно от това, което се е случило, колко рано е хванато, колко интензивно лечение е проведено. Наистина понякога са драматични нещата. Може ли очната инфекция следствие на COVID-19 да провокира и късогледство или увеличаване на диоптъра при някои хора? Не. Самата инфекция засяга кръвосъсирването и най-честите осложнения, пряко свързани с COVID-инфекцията, са именно провокирани от нарушеното кръвоснабдяване под една или друга форма. Сещам се и за още един пример. Млад мъж на 42 години, който имаше сериозен кръвоизлив вътре в витралната кухина в окото, практически с пълна загуба на зрение. Той не виждаше със съответното око. След операция професор Петкова го оперира. Пациента възстанови напълно 100% зрителната си функция. Но това са осложнения, свързани под една или друга форма с нарушеното кръвосъсирване. COVID няма отношение към развитието на късогледство. COVID има отношение към развитието на така наречената акомодативна слабост. Човешкото око е уникална оптична система. Пречупва светлината около 65 диоптера, но динамично. Така че когато гледаме надалече, оптичната сила е по-малка, отколкото когато гледаме наблизко. Оптичната сила се увеличава. Това именно е процеса на акомодация, на промяна на оптичната сила на човешкото око. И това става благодарение до определена възраст. До определена възраст, да. Това става благодарение на един мускул вътре в окото, който променя своята сила и така увеличава пречупателната способност на окото. В резултат на COVID-инфекцията наблюдаваме слабост на този мускул вътре в окото и хората изведнъж започват наблизко да не виждат така добре, както са виждали преди да се разболеят от COVID, но това не е късогледство, а това е по-скоро обратния феномен на пресбиопия или далекогледство. Да, аз ви питах, защото имаше информация точно за късогледството. Има ли такъв феномен, както го наречете вие? Вярно ли е, че хората, които носят очила или дори контактни лещи, са по-предпазени от COVID-19, може би чисто механично в някаква степен? Очила да, но контактни лещи не. Очилата са механична преграда, ако има пръски, евентуално да попаднат по стъклата на очилата, но самите контактни лещи са недостатъчни, за да предпазят. Напротив, дори повишават риска, защото ежедневно трябва да ги сваляме и да ги слагаме, което повишава риска от контаминиране. Така че дори в условията на пандемията по-препоръчително е, ако няма някакви други причини, да се носят очила. Вие споменахте някои примери, конкретни за свои пациенти, но има ли увеличение на случаите на хора с оплаквания, откакто започна пандемията? Очни? Да. Трудно би могло да се каже, тъй като доста от пациентите избягват да посещават лечебни заведения в този момент. Все още ли избягват? Знам, че в началото имаше такава тенденция. Да, след това се отпуснаха нещата, но в момента отново болниците не са толкова пълни при нас специално, защото, знаете, всички се страхуват, особено възрастни хора. Не мога да кажа, че има някакъв засилен интерес към очната специалност в момента. Освен, разбира се, неотложните и спешни случаи, които тъй или иначе трябва. И при тях обаче отново има някакво забавене, както това беше миналата година в периода, в който бяхме най-оплашени. Не случайно ви питам. Знаете, че в момента голяма част от хората работят вкъщи онлайн, постоянно са пред мониторите. Децата също ту са вкъщи, ту на училище, но през по-голямата част от тази пандемия като че ли учат отново пред лаптопите и пред компютрите си. От тази гледна точка увеличиха ли се оплакванията? Какви са впечатленията? Това вече е причина за развитие на едно късогледство и прогресия на късогледството. Ние последните 2, дори 3 години активно изследваме причините за развитието на едно късогледство и прекалената употреба на мобилни дигитални устройства, телефони, таблети, на първо място, има пряко отношение. Имаме вече редица документирани случаи на деца, които само в рамките на няколко месеца увеличават късогледството си с диоптър, дори 2 диоптъра и половина ни е най-така сериозният документиран случай, само в рамките на 3 месеца на късогледство.
Така че това призва... се дължи единствено на продължителното стоене пред монитора. Точно така. Продължителното стоене, сега точно е да споделим, че децата, за съжаление, освен времето, което прекарват пред монитора на компютъра в рамките на онлайн часовете, в момента, в който свърши часа, взимат телефон, телефон и продължават на телефона, което е още по-опасно. Само че за развлечение. За развлечение. Там пък са още по-дребни практически буквичките. 8-10 часа се получават на близка зрителна работа, което е изключително натоварващо не само за зрителната система, но и за така крехката и уязвима нервна система на децата и на подрастващите. Има ли някаква разлика в то не полезно, но поне приемливото стоене? В каква степен и колко часа трябва да бъде за децата и за вече порасналите хора? Като цяло, прекомерната употреба на дигитални устройства е много натоварваща за децата. Превъзбуждат се не само за зрението. Родителите най-често се тревожат за очите. Но децата под 7 годишна възраст, много държави в Европейския съюз, препоръчват наистина ограничена употреба на дигитални устройства, защото натоварват много нервната система на децата и възпрепятстват развитието на децата. Сега, разбира се, в света, в който живеем, това е невъзможно. Няма как да ограничим децата напълно да използват мобилни устройства, дигитални устройства, но е важно все пак да има известна хигиена на зрителна работа. Това означава, че на приблизително 20 минути е хубаво една-две минути детето да прекарва като гледа надалеч, през прозореца, короните на дърветата, а не да седи непрекъснато само наблизко. Направят ли това децата? Разбира се, не. Не. А знаеш ли какво ги съветвам? На всеки, примерно, 50 минути да отидат и да изхвърлят бокулка, да измият чиниите. Те винаги много се радват на тези съвети. И зависи от родителите, ако са там, да ги съветват какво да направят. Особено когато децата са по-малки. Дисциплина. Трудно е, но това е предизвикателство, защото и в нашата образователна система много бързо, само в рамките на една година, започна много повече да се използват дигиталните устройства. Това е неизбежно. Света се дигитализира и най-вече в областта на образованието. Това трябва да е част от бъдещето ни развитие. Разбира се, баланса е най-важното нещо. Разнообразни ли са и проблемите, с които се сблъскват децата, когато говорим за очни болести? Станаха ли и те повече? Да, защото ние се сблъскваме с най-различни проблеми, още от раждането на децата. Все по-често се занимаваме с проблема ретинопатия, свързана с недоносеността на децата, тъй като в резултат на високите технологии и възможностите за съхраняване на човешкия живот, все по-недоносени бебета практически оцеляват. Ако по времето, когато аз следвах медицина, се считаше, че едно бебе, родено с тегло под 1000 грама, е несъвместимо с живота, сега вече бебета с тегло под 500 грама оцеляват. Но е важно не само да оцелее детето, но и да няма осложнения, а едно от най-сериозните осложнения, именно увреждането на очите. И ние започваме още в самия кувьоз да проследяваме децата, ни когато е необходимо да ги лекуваме. Защото изпуснем ли момента, практически бебетата ослепяват необратимо за цял живот. Нищо не може да се направи. Така че скрининга, проследяването на тези деца е изключително важно. Разбира се, много сериозен проблем, социално значим проблем е така нареченото мързеливо око, амблиопия, което засяга почти 5% от децата. Тоест 5 деца от всеки 100 деца имат амблиопия. Много често амблиопията няма никакви външни изяви и само в рамките на един специализиран преглед може да се установи. А в какво се изразява това състояние? Намаление на зрението. Детето не вижда с едното око. По-често. Недоразвиване на зрението по-точно. И, а защо като... мързеливо? Защо се нарича? Това е термин, който погрешно някакси е даден и родителите често се бъркат и смятат, че мързеливото око е окото, което криви, което не се движи нормално. Това само по себе си също е причина за развитие на амблиопия на мързеливо око, но не това е фактически мързеливото око. Мързеливото око е окото, което не вижда така добре, както здравото око, тъй като зрението също се развива динамично от раждането до 8, 10, 12 годишна възраст. Това е един постепенен процес
И ако детето има нужда от очила, например, и не носи очила, зрението не може да се развие нормално. И много често децата не се оплакват. Бих казал, че почти половината от случаите родителите водят децата на профилактичен преглед и с ужас разбират, че детето има сериозен проблем, който изисква своевременно лечение. Какъв процент от децата имат проблеми с очите в някакъв период от израстването си? Има ли такава статистика? Има, разбира се, както по света, така и за България. Приблизително 25% от децата имат нужда от някаква помощ. Най-често нужда от носене на очила. А вече, ако се пропусне момента, самата нужда от носене на очила в по-късен етап, примера с амблиопията, ако се пропусне момента и детето се заведе на по-късна възраст, след 12-13 годишна възраст, каквито и очила да изпишеме, детето няма как да възстанови нормалното си зрение, просто защото сме изпуснали момента да помогнем. Професор Петкова, има ли статистика, както в България, така и в световен мащаб, за това колко хора въобще имат проблеми, диагностицирани проблеми с очите и може би колко голяма част от тях ги лекуват на време? Що се отнася до Европейския съюз, такива статистики има и за всяко заболяване, те са различни, разбира се, и за всяка възрастова група. В България, за съжаление, освен това, което са направили колегите в офталмопедиатрията, да направят някои профилактични прегледи в някои райони на страната и да извадят оттам статистика, за съжаление, ние нямаме никаква реална представа какъв е точно процента заболеваемост на различните клинични състояния. Защото и четох на статистика... Това е изключително неприятно, защото аз наистина не мога да си представя на каква база се правят някакви проучвания и се правят някакви разчети на здравната каса, например, колко болни от еди кое си заболяване тя трябва да покрие, колко дълъг период те ще бъдат лекувани, какви средства се искат за това. Това е просто някакси висящо във въздуха за нашата държава. Обикновено ние използваме статистическите данни, които касаят Европейския съюз. Ще продължим след малко, след кратко прекъсване, за да влезем в конкретика и за още някои заболявания на очите. Ще продължим да говорим за здравето на очите ни, само след малко останете с нас. Здравето на нашите очи, това е темата днес в Healthy Mornings с професор доктор Ива Петкова и с доцент доктор Александър Оскар сме в студиото. Разговорът ни продължава и преди кратката пауза ви казах, бих искала да поговорим малко в конкретика за състоянията на очите и за най-често срещаните проблеми сред българите. Можете ли да кажете какви са те всъщност? Това, което най-често срещаме и където не само ние, а и колегите от целия свят достигнаха в последните години на едно изключително съвършенство е лечението на катарактата, която е свързана с по-възрастното население. Лечението там е оперативно, с едни много добри резултати, с едни много добри възможности за зрителна рехабилитация след оперативно. Знаете, вече всички са чували изключително разнообразни вътреочни лещи, които се имплантират, които могат да коригират всички зрителни аномалии. Естествено, ако имаме едно здраво очно дъно, ако нямаме някакви нарушения, които често пъти са свързани с зрителния нерв или с макулата, тъй наречената макулна дегенерация. И в този смисъл много често се случва, даже и сега, катарактата, която в една и съща възраст се развива заедно с глаукомата, да бъде диагностично диференциално объркана и да имаме пациенти, които идват с напреднала глаукома, чакайки да озрее катарактата им. Разбира се, и двете заболявания могат да се срещат ни в по-млада възраст, включително и вродени състояния. Могат да се срещат. Да, не могат да бъдат и вродени състояния. Вродената глаукома е изключително неприятно състояние, трудно лечимо. И трудно откриваемо, нали? И трудно откриваемо обикновено вече в напредналите стадии и трудно за проследяване поради това, че децата те не са умалени възрастни, те много трудно биват преглеждани от нас. Знаете, ние имаме специални апарати, при децата това не е възможно да стане, налага се за всеки преглед, за всяко измерване на налягане да се поставят под опойка. Изискват изключително много грижи от страна на родителите. Често пъти единия родител не работи, за да може да се грижи за едно такова болно дете. Подобно
така неприятно вродено заболяване е и катарактата, което изисква оперативно лечение, доста по-осложнено, отколкото това при възрастните хора, с доста повече следоперативни компликации, по-трудно се диагностицират, много бързо трябва да се започне лечението на амблиопията, за която доцент Оскар току-що говори, и също така изисква много грижа от страна на родителите. Единствено, вродени ли са тези заболявания, когато се появяват на толкова крехка възраст? Ами, в повечето случаи са вродени. Тези, които се откриват, да кажем, към една-две години, понякога също са вродени, просто малко по-късно са диагностицирани. В ранната детска възраст, разбира се, има и такива заболявания, такива вродени, такива катаракти, които са свързани с някакви възпалителни заболявания в окото и са комплицирани. Могат ли да бъдат? И травматични също така. При децата това е доста често. Още повече, че те от страх да не им се скарат в къщи, обикновено не казват, че са се ударили. И когато възникнат осложненията, тогава вече са заведени при нас. Често пъти това е късно. Казваме, че катарактата е обратимо заболяване и дори понякога се лекува на 100%, докато глаукомата не е съвсем така. Глаукомата има различни начини за лечение. На първо място това са капките, които в днешно време са изключително разнообразни. Има различни видове по действие, по начин на действие. След това имаме възможността за лазерно лечение и когато и тази възможност отпадне, т.е. нямаме задоволителен резултат, може да се прибегне и към хирургично лечение. Може да бъде напълно обратима обаче глаукомата? Обратима. Значи ние се борим за да понижим очното налягане, което е основният фактор в увреждането на зрителния нерв, което пък е така основното изискване, за да кажем, че един пациент има глаукома. Но това, което се случва в зрителния нерв, е атрофия на нервните влакна. И това е необратимо, така както мозъчната корова атрофия, например, е необратима. Тоест, това, което е взела глаукомата, това е старата истина, не връща. Споменавате няколко пъти, че за да се хванат тези състояния в един стадий, в който могат да бъдат лечими, трябва да се ходи често и на профилактични прегледи. Какво препоръчвате вие като експерти? Колко пъти в годината, без да имаме някакви сериозни оплаквания, да ходим на очен лекар? Профилактично. Първо нека да започнем от детска възраст. Препоръчваме първия преглед, дори родителите да нямат някакви оплаквания, да не са забелязали нищо обезпокоително по отношение на очите на бебето, на 6-месечна възраст. Правиме първият обстоен преглед на новороденото. От специалист. От специалист. Ако всичко е наред на 6-месечна възраст, следващият преглед е на 3 години и половина. Тогава вече детето отговаря какво вижда. Ако всичко е наред на 3 години и половина, в предучилищна възраст. След това, ако всичко е наред, всяка година преди началото на учебната година до 12 годишна възраст. Всъщност това е периода на пълното съзряване на зрителната система. И ако има някакъв проблем, който възникне, имаме достатъчно време да реагираме и да помогнем на детето. След това вече, разбира се, ако веднъж годината водя детето на преглед, това е добре, но следващите група прегледи са около 40 годишна възраст. Тогава и самите пациенти и хора търсят консултация с очен специалист, защото започват да изпитват проблеми с работата наблизко. Започват непрекъснато да отдалечават обекта, който гледат. Най-късно до 45 годишна възраст практически това нещо се случва. И вече на 50 годишна възраст трябва да започнат редовните прегледи за проследяване на вътреочното налягане, а при хора, които са фамилно обременени, тъй като глаукомата също е социално значимо заболяване и в различните проучвания засяга между 5 и 10% от населението. Така че хората, които имат фамилна обремененост, дори по-рано трябва да започнат да се проследяват с зрителната функция, вътреочното налягане, а и редица други изследвания, защото еднократното измерване на вътреочното налягане не е достатъчно, за да се установи или за да се изключи наличието на глаукома. Аз бих искал да обърна внимание на още два проблема, сериозни, които, за съжаление, стават все по-често срещани в нашата практика. Това са очните прояви на захарния диабет и в частност диабетната ретинопатия, тъй като повече от 10% от населението в България, поради лошия начин на живот, честотата на захарния диабет е по-висока, отколкото средната в Европейския съюз, а най-сериозното може би осложнение е диабетната ретинопатия, която ако се изпусне момента, води до пълна и необратима загуба на зрение.
Така че това е много важно. Хората, които имат захарен диабет и знаят, че имат захарен диабет, редовно да ходят на очен преглед. А пък хората, които не знаят, че имат захарен диабет, задължително трябва да се проследяват, особено ако имат фамилна обремененост за захарен диабет, тъй като все по-ранна възраст се установява. Съвсем скоро мой близък на 43-4 години установихме, че има висока кръвна захар на гладно и сега започна лечение за нарушената въглехидратна обмяна. И другото заболяване, което през последните 15-20 години частотата значително се увеличава и това е пряко свързано с удължаването продължителността на живот. Това е маконата дегенерация, свързана с възрастта. Като след 80-85 годишна възраст, приблизително 35-40% от хората имат някаква форма на маконата дегенерация. Маконата дегенерация също е много коварно заболяване, защото много от хората не знаят, че имат маконата дегенерация. За щастие, през последните няколко години разполагаме с възможности за повлияване прогресията на маконата дегенерация. Какво точно представлява маконата дегенерация? Маконата дегенерация е увреда на тази част от ретината, която е отговорна за централното зрение. Това е макулата. И настъпват дегенеративни промени, които са аналогични на дегенеративните промени в централната нервна система, например. Както имаме болест на Алцхаймер, едно сериозно заболяване, така се наблюдава дегенерация и на ретината, в частност на макулата. И ако изпуснем подходящия момент за лечение, а разполагаме с съвременно лечение под формата на инжекции, които се поставят в очите, пациентите губят практически напълно зрението си и ослепяват. Всяка година ние сме коментирали в студиото, понеже заговорихме за профилактичните прегледи, в Александровска болница, вероятно и на много други места се правят такива безплатни профилактични прегледи и за деца, и за възрастни. Струва ли ви се, че българинът изгради култура да ходи на профилактични прегледи? Все повече в последните години посещават ли се? Не бих казал, че... Много, но това не е въпрос на култура. Не е въпрос на култура. Ако искаме да имаме здрава нация, това трябва да е закон. Не е ли въпрос точно на здравна култура? То е от двете страни. И от страна на пациентите, и от страна на институциите, тъй като това трябва да е политика. Инвестиция в здравето на хората и промоция на здравето, тъй като това е съвременния подход в здравеопазването. Да не лекуваме болестта, а да не допускаме развитието на болестта. Това е по-евтино. Да. При всички случаи. И това трябва да е инвестицията в бъдещето. За тази цел трябва да има и достатъчно информираност. Точно за това е хубаво експерти като вас да се чуват отколкото се може повече хора. Добре, и да ни чуват и ръководителите, за да може да има повече неща, които ние предлагаме и които смятаме, че са смислени. Както, например, това, за което говореше доцент Оскар. Ние, например, нямаме възможност, нямаме в плановете за прегледи от специалист децата до... Еди, коя си възраст. Те попадат в прерогативите на личните лекари, а все пак те не са такива специалисти по очни болести, каквито бихме били ние. Те не могат да открият всичко, което можем да намерим ние. Очаква се от личния лекар да направи очния преглед. Да прецени дали детето има някакъв проблем. И направленията са лимитирани до някаква степен, въпреки че така през последните години направленията за деца, може би малко се... Възможността децата да се консултират от специалисти се подобри. При всички положения личните лекари поставят ограничения. Когато трябва да викнем едно дете да го проследим с хронично очно заболяване, много често родителите казват, личният лекар не иска да ни дава направление, защото са му ограничени. Което не е правилно, не трябва да е така. В такъв случай има ли достатъчно възможности за да се разширят такива програми, да се посещават деца и в по-малки населени места, за да се правят безплатни прегледи за тях? Това е много важно и това трябва наистина да бъде инициатива на гражданските организации, на лечебните заведения, с подкрепата на институциите. Ние вече повече от 10 години го правим това нещо. Започнахме в Северозападна България. Имаме много хубави резултати и това, което беше впечатляващо е, че на някои места повече от 93-95% от децата, които прегледахме в ранна училищна възраст, това са 7-10 годишна възраст, това им беше първият очен преглед, ние като отидахме, което е прекалено късно, защото ако има някакъв проблем, нямаме време да го лекуваме. Много деца открихме, насочихме за преглед. Хубавото е, че през годините, особено в София ми прави впечатление, все повече родители проявяват активност и водят децата, дори и без някой конкретно да им е казал, че трябва да се
консултират с очен специалист. Но на 6-месечна възраст това е много важно, така както е важно детето да се консултира от детски ортопед, например, от детски нефролог. Е много важно да не се пропусне и този първи преглед на 6-месечна възраст. Изключително хубава тази тенденция всъщност, че все повече родители водят децата си на прегледи и се надявам наистина да са чули вашия призив. Професор Петкова, струва ли ви се, че все повече млади хора се ориентират към специалност офталмология? Нашата специалност винаги е била много привлекателна. Тя е една изключително финна специалност. Бих казала, че голям процент от колегите са жени. Оперативната дейност е много финна. Наистина винаги е имало интерес към нашата специалност. Винаги ние сме приемали специализантите с конкурси, имало е повече кандидати от местата, които обявяваме. Ние сме далеч от такива случаи, каквито има в педиатрия, анестезиология, патоанатомия и така нататък. Да има недостиг на кадри. Да има недостиг на кадри. При нас не е било такова. А струва ли ви се обаче, че има много специалисти, въпросът е и към двамата, които заминават за чужбина, пък взимат специализацията и образованието си в България? И да, и не. Имайте предвид, че България е част от Европейския съюз. Това са тенденции, които се наблюдават почти във всички държави, особено в Централна и Източна Европа. Аз имам роднини, които живеят в Естония, например, която държава от източния блок, доста добре икономически развита. Там има сериозен дефицит на лекари, защото всички лекари работят в Скандинавия, Финландия на първо място. Германците отиват в Швейцария, ние отиваме в Германия. Има свободно движение на хора. Голяма част от западноевропейците отиват в Америка. Точно така е. Не можем да спрем младите хора. Те не страдат от нашите предразсъдъци. Те мислят по друг начин вече. Вие защо се насочихте към специалност офталмология, професор Петков? Ами мен лично ме покани академик Петя Василева, когато бях на изпит почни болести, да участвам в кръжока и така след като видях колко интересна е тая специалност, повече не се откъснах. Много фина специалност, да, както казвате, доцент Оскар, защо това беше вашият избор? Всъщност, моят първи избор беше неврология. Първата ми специалност е нервни болести и когато започнах да специализирам нервни болести, имах възможността да се запозная с професор Чернинкова, която е един уникален специалист, комбиниращ едновременно двете специалности неврология и офталмология. И бях нейна аспирант, след като взех специалност по неврология и защитих дисертация в тази интердисциплинарна област неврология и офталмология. Започнах да се занимавам и с офталмология и така продължих пътя. Всъщност това са ми интересите. Невроофталмология, детска офталмология, тъй като зрението, зрителната система и нервната система са пряко свързани. Много ви благодаря за това гостуване и на двамата. Надявам се, че бяхме полезни за нашите зрители и че това няма да е последният път, в който гостувате в Healthy Morning. Благодаря ви за поканата. Професор доктор Ива Петкова и доцент доктор Александър Оскар бяха мои гости. Сега останете с рубриката Healthy Trend, в която ще ви показваме тенденциите в грижата за здравето с прекрасните водещи на Code Fashion Елица и Златина. Здравейте от мен, Златина Иванова. Здравейте от мен, Елица Стойчева. Вие сте с рубриката Healthy Trend. С наближаването на един от най-големите християнски празници Великден, решихме да посветим днешната ни рубрика на пречистването, мода или духовно изживяване. Ще ви запознаем детайлно с това какво представляват постите, по кое време на годината се практикуват и разбира се няма да останем безразлични към най-модерното в лайфстайла при храненето, а именно веганството. Както повечето хора знаят, постенето се прави с цел постигане на хармония между душата, ума и тялото. В наши дни можем да срещнем много хора, които постят. Някои го правят за постигане на душевен баланс, други за умствен такъв, а трети за здравословни цели. Каквато и да е целта, която искате да постигнете, със сигурност чрез постенето ще се доближите до нея. Макар че много хора търсят в постенето метод за отслабване, то наистина пречиства и душата, и тялото. Не знам, Злати, дали знаеш, но всъщност в България имаме 4 вида пости, а това са Великденските пости, Богородичните, Петровите пости и Коледните пости. Научил го съвсем скоро Ели, което е много интересно, но е важно да кажем на зрителите, че обикновено когато човек пости, не се ограничава единствено от хранителни продукти, той трябва да спазва
така едно душевно балансирано състояние, да се опитва да страни от шумните места, да избягва приема на алкохол, сексуални контакти. Но и все пак тук по-скоро искаме да обърнем внимание на храненето. Затова ще кажем, че постенето, това означава да се избягва приемът на месо, яйца, млечни продукти, както и други интоксикиращи неща, като алкохола. Трябва непременно, Злати, да подчертаем, че постенето не е подходящо за всеки един човек по здравословни причини, така че мисля, че е много хубаво, ако мислите да предприемете нов вид на хранене или постене, непременно да го консултирате с съответния лекар. За постенето сама спомена, Злати, че не всеки го прави с медицинска цел, а по някакъв начин, за да прочисти своята психика. Какво мислиш ти за това и постила ли си? Не съм постила, но смятам да започна, защото мисля, че всеки един човек в даден етап от живота си трябва да опита постенето, а и най-вече за да постигне душевен баланс, както казахме. А ние с теб в момента си говорим за постене, но замислила ли си се колко хора смятат, че постенето е нещо изключително трудно и сложно за спазване? Какво тогава да кажем за хората, които избират това като цял лайфстайл, като начин на живот и дори го приемат като философия, а именно веганите? Да, за веганите се говори много. Доста хора също обичат да разказват и вицове за тях. Аз уважавам техния избор, разбира се, ако не го натрапват на останалите, но самата за себе си съм опитвала да спазвам такива режими и определено не ми се получава. Общо прието е, че веган означава човек, който не яде месо и млечни продукти, но това далеч не изчерпва същността на веганите. Както казах, това е философия и начин на живот. Знам, че ти можеш да разкажеш повече по този въпрос. Да, когато с теб обсъдихме, че в предаването ще се задълбаем в постенето, тъй като предстоят едни дълги пости сега преди Великден, успях да намеря интересна информация, че всъщност най-старите вегански общества възникват още в Англия. Според тези вегани, ограничаването всъщност означава ограничаване на всички форми на експлоатация и жестокост към животните за храна, дрехи или каквито и да е други цели, което, честно казано, е нужна философия и в днешните години, в които живеем. И може би сега, като научих тази информация, съм по-склонна да направя втори опит, да премина към един такъв по-здравословен начин на живот. Има различни типове вегани. За растителната веганска диета има хора с различни убеждения. Някои изцяло следват дори до крайен предел веганската философия, други по-скоро избират да бъдат вегани, за да подхранват тялото си, кожата си, да спазват режим на хранене, но това не им пречи да носят кожени изделия, кожени чанти или дрехи от коприна. Да, считам го дори са доста лицемерно понякога. Има и хора, които, знаеш, не слагат нищо в устата си, ако то не е направено на температура около 48 градуса, което е доста трудно постижимо. Често сега и в социалните мрежи, в които ние с теб доста време прекарваме и буквално си живеем там, намирам информация за такива групи на вегани, в които има какви ли не теории. Но най-важното, естествено, човек да се чувства добре, когато се храни, така че здравословния начин на живот да не се отразява пък и негативно на здравето, защото крайното веганство със сигурност има и своите негативни последици върху нашето тяло. Напълно съм съгласна с теб. За всеядните хора, друго, което смятат за веганите, е, че това е едно изключително еднообразно хранене, дори на моменти безвкусно, но това далеч не е истина. Всъщност на пазара има толкова безброй много варианти, които да заместят месото, млечните продукти, а любимата ми част лично от веганската кухня, това са сладкишите. Сладкарството просто е достигнало връх в веганските рецепти и аз лично съм голям привърженик. От едно известно време така се опитвам дори в домашни условия да приготвям, тъй като интернет изобилства от рецепти. Ти какво мислиш по този въпрос? Мисля, Злати, че бляска в очите ти се видя дори на камерата, когато започна да говориш за веганските десерти. Това е нещо, което и аз признавам и опитвам. Нямам търпение да ми изготвиш и може би следващия път в Trendy Head да го опитаме. Мисля също, че сме заобиколени от наистина многообразие от какви ли не биомагазини, така че на днешно време е доста лесно да се поддържа един пост режим. Също така в любимите ни социални мрежи има много специалисти, които правят режими и с които и ние в следващите епизоди ще запознаем нашите зрители. Така е, смятам, че всеки човек има право на личен избор, дали да бъде, дали да не бъде веган. Крайностите не винаги са
подходящи за всеки, но пожелаваме на всеки един от вас, който избира да следва дали веганството, дали постенето, да постигне душевния баланс и здравословният начин на живот, който иска. Абсолютно съм съгласна с теб. Да бъдеш здрав не е мода, а наистина наше задължение и основно правило за това да се чувстваме щастливи. Пожелаваме на всички зрители на Code Health един страхотен уикенд!